И така, най-добрата приятелка на майката на Ранди Биман, която се казва Линда, искала повече от всичко тен. Затова отишла в солариум, но стояла много дълго и вътрешностите й се сварили. Хайде, чао! И така, веднъж Ранди Биман изцапа тениската си с кетчуп, легна на пътя и се престори, че са го прегазили. И майка му, госпожа Биман, започна да крещи като луда. Той се разсмя, че е изиграл. И тя наказа Ранди Биман за 30 години. Хайде, чао! Време е! За шоуто ли? Да търсим Елвис 712? Не, време е да си извлечем поука. И за да разберем каква е тя, ще се обърнем към колелото на морала. Колело на морала, бързо се върти. И днешната поука на всички покажи. Поука номер 3. Пулката от днешната история е... че можеш да научиш старо куче на нови номера, но не и Мадона на актьорско майсторство. Ще се разтопя от удоволствие, въпреки че седнах върху нещо. Преводач Златина Ценева. Редактор Габриела Георгиева. Ролите озвучиха артистите Ива Апостолова, Даниела Йорданова, Здрава Каменова, Лина Шишкова, Любомир Младенов, Иван Райков, Николай Николов, Камен Асенов, Константин Каракостов и Радослав Рачев.